Аз съм стоматолог-хирург. Аз съм специалист по хирургия, лицево-челюстна травматология. Аз съм патолог. Моята професионална автобиография има повече от 100 страници. Аз постигнах къщата на мечтите си. Колата, за която мечтаех. Колата, за която мечтаеше съпругата ми. Клиники, работници. Аз постигнах всички финансови ресурси, които един човек може да пожелае. Вие имате живота, който повечето хора биха искали да имат. Така че вярвам, че това е вашето свидетелство. Не, пасторе. Моят успех беше най-голямото ми поражение. Винаги исках още. Исках финансови ресурси. Исках пари. Исках власт. Исках статус. Това беше, което най-много ме привличаше. Властта. Пътуванията. Пътуванията, които можех да осигуря на семейството си, на съпругата си, ми даваха статута на добър съпруг. И аз нямах диалог със съпругата си, но си мислех така. Тя се оплаква без причина. Аз давам на нея колата на годината. Аз давам на нея кола струваща 400 000. Нищо от това не я удовлетворяваше като съпруга. И казвах на нея: или си луда, или не разбираш, че всичко, което правя, е за наше добро, за нашето развитие. Ренерсон стана арогантен. Той работеше прекалено много. Нямаше време за мен, за нашата дъщеря. Мария Луиза. Той искаше само да расте професионално. Искаше да бъде признат. Той израсна толкова много, че вече не ме слушаше. Нито аз него. И диалогът просто приключи. За мен нямаше граници. И винаги се шегувах, казвайки: границата е небето. И си мислех, че нищо и никой не може да ме спре. И всъщност аз постигах всичко. И продължавах да бъда нещастен. Въпреки целият този успех, аз изпаднах в депресия. Нищо не запълваше празнотата, която имах в душата си. Това беше празнота, която започна да се показва във външния ми вид, в тялото ми. Аз много напълнях. Хората ми говореха, но аз не знаех за какво ми говорят. Стигна се до момент, в който започвах да разговарям с някого и сякаш гласът му не излизаше. Аз само виждах човека да движи устата си, но не можах да разбера какво ми говори. Но ако видяхте социалните ми мрежи в онзи момент, щяхте да си помислите, че животът ни е съвършен. Но това, което социалните мрежи не показваха, беше моята празнота, беше моята депресия, беше разрушената ми връзка в брака с съпругата ми. И аз плачех. Плачех под душа, плачех през нощта. Нямах мир за да спя. Нямах радост да бъда в собствения си дом. Не прекарвах уикендите у дома. Трябваше винаги да правя нещо, за да прикрия празнотата си. Трябваше да пътувам, трябваше да съм в бар, трябваше да правя нещо, защото ако седнех и усетех празнотата, започвах да плача. И не исках да го показвам. И стигнах до момент, в който излязох да си купя кола и плачех. Тази снимка, къде бяхте? Излизах от автокъщата с дъщеря ми. И плачехте. И плачех. Аз дори не исках тази кола. Купих я, за да се опитам да имам някаква причина да се зарадвам. А аз нямах такава в онзи момент. И след това, като последица от всичко това, спрях да се грижа за здравето си. Спрях да се грижа за тялото си. И тогава напълнях много. И заради това получих инфаркт. И дори чух от лекаря, че ако не променя живота си, щях да умра. Как е за един лекар, който се грижи за хората, но не успява да се погрижи за самия себе си? Поради суетата си, аз си мислех, че това никога няма да се случи на мен. И там се почувствах като боклук. Почувствах се като боклук. Аз разбрах, че успехът и парите няма да ми върнат здравето ми.
и се опитах да потърся най-добрите специалисти, най-добрите професионалисти и състоянието ми се влошаваше. Докато през януари миналата година се оказах без движение в крака. Душата ми, тялото ми и духът ми продължаваха да бъдат болни. До степен, че през януари на същата година и щеше да се проведе най-големият конгрес в моята професия в Саун Пауло. И аз бях един от лекторите. Имах важни срещи като представител на съвета и не исках хората да ме виждат по този начин. Пристигнах в Саун Пауло с целия си екип от сътрудници. Помолих ги да не остават в една стая с мен. В другите пътувания винаги бяха с мен. Защото вече имах предначертана мисъл. Вече имах мисълта да отнема живота си. В онзи ден останах сам в стаята. Останах в апартамента на последния етаж. Поисках най-високия. И в този момент прекарах целия ден без да ям. Дори написах писмо на дъщеря си. Аз отидох до прозореца на този апартамент, отворих прозореца, погледнах, уверих се дали този етаж е достатъчен, за да сложа край на живота си. Седнах на леглото, прочетох писмото и включих телевизора. Беше 2 часа през нощта. И тогава аз бях пред програмата на църквата Универсал. Ти си там, мислейки да сложиш край на живота си, защото ситуацията ти е толкова отчаяна, че не виждаш друг изход, освен да избягаш, изчезвайки от тази земя. Ти вложи толкова много сила в нещата, в местата, в хората. И какво получи в замяна? И тогава почувствах разкаяние. Защото всъщност аз познавам църквата Универсал. Още от 3-годишна възраст. Дойдох в църквата чрез родителите си. Но когато стигнах до юношеска възраст, се отдалечих. Защото си мислех, че силата на моята ръка е по-голяма от Божията сила. И суетата ми ме ослепи. Дори далеч от църквата, далеч от вярата, понякога участвах в богослужения за финансовия живот. И във всяко събитие на вярата никога не пропусках да участвам. Дори без да посещавате църквата. Дори без да съм в църквата. Знаех, че по средата на годината и в края на годината идвах, жертвах имущество, жертвах и успявах да построя къщата си така, както исках. Жертвах и успявах да отворя фирма. Жертвах и успявах да отворя още една клиника. Жертвах и купувах още един имот. Нямах трудност да жертвам финансово. Аз просто не предавах душата си. Аз просто не жертвах душата си. Не жертвах желанието си, волята си. И когато бях там, мислейки за смъртта си, там беше епископ Ренато. Той говореше за вярата с интелигентност и че нашето най-голямо благословение ще бъде срещата със Святия Дух. Там аз седнах. Зората се развихри. Станах. Нахраних се. И отново не отидох на конгреса. Аз отидох в църквата Универсал. И в онзи момент казах на Бога: днес започвам нов път с теб. Там показах на Бога, че съм нищо. Там не дойдох с професионална автобиография. Там дойдох като син. И разбрах, че това, което искам, не винаги е това, от което се нуждая. Това, от което се нуждаех, беше Святия Дух, а аз не го исках.
И в онзи момент излязох от църквата решен да имам истинска и реална среща с Бога. Започнах от нулата. Върнах се в моя щат. Погребах старата природа. И в онзи момент намалих екрана, информацията, която нямаше да ми донесе нищо полезно. И започнах да слушам всеки ден посланията на епископ Маседо. Започнах да гледам съдържание, което хранеше вярата ми. И в това последно събитие на вярата не поисках нищо. Само поисках Божието присъствие в живота си. Поисках само Неговото водителство. Поисках само изцелението на душата. Поисках това, което е в Божието Слово. Първо, Святия Дух, а всичко останало ще се прибави. И казвам на вас, че това не беше най-голямата финансова жертва, а най-голямото отдаване. Това беше качеството на агнето. И аз получих Святия Дух. Бях кръстен със Святия Дух. Беше славно. Това беше най-голямото постижение. Това беше най-голямото благословение. Това беше най-голямата победа и най-голямото признание, което никаква награда, национална, международна, никаква награда от Конгрес не би могло да ми даде, защото там аз бях признат от моя Бог. Тогава разбрах, че в Малахия 3:10, че първите плодове не са само пари, не са само десятък. Аз трябва да поставя Бога на първо място във всичко. Така че днес не дойдохте тук да разкажете за материалните си постижения. Не, днес не дойдох да разкажа за материалните си постижения, защото те не са дори 1% от това, което днес означава моето спасение. Аз не искам нищо повече. Аз само искам да остана във вярата. До последния ден. До завръщането на Исус. За да мога окончателно да прославя Бога отблизо. Днес той е друг човек. Той е по-нежен с мен. Обръща повече внимание на мен. Обръща повече внимание на нашата дъщеря, което на нея липсваше най-много. Така че днес той е друг мъж. За човек, който се грижи за усмивките на хората, днес и вие имате истинска усмивка. Днес имам усмивка от душата, от духа и от тялото. Усмивката е отпечатана. Радостта, желанието за живот, желанието да нося радост на хората, желанието да покажа, че има изцеление, че има решение, че Бог съществува, че Той може да направи много повече в твоя живот, че Той не е финансово благословение, че Той не подлежи на договаряне. Той е много повече от това. Това е отпечатано на лицето ми, в душата ми.